Esti Clinic Beauty е клиника по естетична дерматология, създадена през 2006 година като част от Esti Clinic. От 2013 година е самостоятелен център за лечение и превенция на дерматологични заболявания, естетични неоперативни терапии за лице и тяло, козметични процедури и център за обучение. Създадена от доктор Радина Денкова, клиниката съчетава високо качество на работа с уважение и респект към пациентите. Аз съм доктор Радина Денкова и съм основател и собственик на Esti Clinic Beauty. През годините клиниката се наложи като една от водещите по естетична дерматология у нас. В клиниката работи високо квалифициран екип от специалисти дерматолози, рехабилитатори, медицински козметици и офис асистенти. Процедурите, които се извършват в клиниката, целят да подчертаят естествената красота на хората чрез минимално инвазивни интервенции. Esti Clinic Beauty е известна не само с използването на висококачествени продукти, но и с безопасните и умели техники на работа, които са стандарт в работата на целият екип. Екипът на Esti Clinic Beauty е дамски. Всяка една от дамите е високо квалифициран специалист с усет към детайлите в работата си. Аз съм доктор Веселина Михайлова, естетичен дерматолог в клиниката. Дейността ми е основно свързана с лазерни и IPL процедури за лице и тяло, а също така и дермални филъри и различни видове пилинг. Като естетичен дерматолог винаги следя световните тенденции и иновации и ги прилагам в ежедневната си практика. Аз съм Юлия Грозева, клиничен терапевт в Esti Clinic Beauty. В клиниката извършвам множество естетични интервенции за лице и тяло, а именно терапии за стягане на кожата на лицето и тялото, моделиране и оформяне на тялото, лечение на целулит и много други. Целта ни е да подпомогнем и възвърнем по-естественият и младежки вид на кожата на лицето и тялото. В клиниката ни ви посрещаме, настаняваме и подробно разясняваме естеството на терапията, след което ви взимаме данни, мерки и снимков материал. Аз съм Десислава Антова, медицински козметик в Esti Clinic Beauty. Дейностите ми са свързани с терапии за лице и тяло, лечение на акне и перманентен грим. Работата ни с пациентите е индивидуална, като за всеки един от тях изготвяме специална програма в зависимост от нуждите му. Аз съм Десислава Савева. Аз съм Христина Дакова. Ние сме административния екип на Esti Clinic Beauty. Дейността ни е да организираме работния график на специалистите в клиниката. Тук посрещаме всеки пациент преди да бъде пренасочен за съответна процедура в лекарският кабинет. Доктор Радина Денкова е един от водещите лектори и обучители в сферата на козметичната дерматология у нас. Съвместно с Алерган организират обучение на млади специалисти, на които се правят демонстрации с продукти на фирмата. В нашата клиника пациентите ни получават достъп както до класическите методи за поддържане на външността си, така и до най-съвременните постижения на дерматологията. Твърдо съм убедена, че посредством нови и съвременни технологии и методи могат да се предоставят алтернативи на козметичната хирургия, които не са инвазивни и чрез които се избягва болката и продължителното възстановяване. Винаги консултираме нашите пациенти, за да изберат най-подходящата за техният случай процедура. Радваме се всеки път, когато посрещаме пациентите си загрижени за разрешаване на техният личен проблем, а ги изпращаме с усмивка, удовлетворени от разрешаването му точно тук, в Esti Clinic Beauty.